професионално отношение към работата, която върши. Да. С треньорка по художествена гимнастика е трудно да се разговаря, скъпи зрители, защото за тях винаги може още. Да. Още 4 съчетания до края. Надявам се, че времето ще ни стигне, ако ли не, моля колегите да ме предупредят. До кога можем да останем с тази красота и с тази въодушевена публика на Арена Армеец в столицата. Оценките на лента до момента: 28-150 за Кондакова, Русия, 26-250 за Меркулова, също Русия, Алябиева, Казахстан, 26-75. Очакваме да видим оценката на Силвия Митева. Ето това изправене от Косък на опънат крак от... Това всъщност Тя го има в 4-те съчетания. Адриана обясни колко е трудно. Това е така и това всъщност е специалитета на Станюта. Първа направи този пирует и доста добре го изпълнява. За него се изисква много сила и успя днес всичките си изпълнения, много добре го изпълни. Последно изпълнение на Станюта, носителка на бронзов медал в многобоя на последния световен шампионат. Звуковия сигнал, който идва от публиката, ми показва, че Силвия ще спечели 4-то сребро от шампионата на лента и 5-то от международния турнир за Световната купа категория А в столичната Арена Армеец. Нека да ви припомня, керванът на Световната купа започна през януари в Монреал.